Здравейте, слушатели на канала. Неделя сме, но този път ще погледнем от Китай към България, защото отдавна бяхме го замислили това. Явно е, че не се знае точно кога, не мога да дам точна прогноза, но първото, което е, никой няма да се хване насред зима да управлява България, защото ще му носи отрицателни дивиденти. Това трябва да ви е пределно ясно. А на пролет повечето политически сили ще прехвърлят на някои от сегашните политически сили, които управляват всичките негативи на отминалата зима, и ще използват тези доводи в започващата предизборна кампания. Във връзка с това, днес решихме да поосветлим някои политици и политически сили, които много често взеха да ходят до Китай и лъжат в България, че едва ли не ги посрещат едва ли не на крака. А на китайците въобще не им пука за нас. Това трябва да ви е пределно ясно. Пука им до толкова, колкото да ни използват като логистичен маршрут и нищо повече. Ние сме точка в картата, която вече, благодарение на нашите политици, ще бъде заобикалена, защото ни използвахме своите предимства. Турция вече се превърна в газов хъб. Румъния, много от транспортните коридори ще минават през Румъния. Останаха само едни газопроводи, които след войната не се знае чия собственост ще бъдат, като дойде време за плащане на репарациите. Така че една госпожа тук беше се позапенила така малко в някакъв подкаст, че за заплахата, китайската заплаха спрямо България. Ами мога да ви кажа, че такава заплаха няма, защото никой не го интересува от нас. Ако по проста казах ви поради каква причина. И затова много не се връзвайте на приказките на разни там от Възраждане, които обичат верото и нещо друго, и някои други почитатели на Ленин и на Сталин. И така днес това ще бъде темата. Темата ще бъде България. България в контекста на политическия живот в Китай. Здравей и какво е твоето мнение по въпроса? Има ли китайска заплаха за България? Ами първо, аз да поздравя всички слушатели на канала, на патерица с Николден. Утре е студентски празник. Да. Така че да поздравя с празниците и сега отивам на има ли заплаха? Китайска заплаха за България? Не, няма. Това е да кажеш ти, че има китайска заплаха за България, е все едно да си отидеш в къщата на село и да кажеш сега утре като дойдат диверсанти от Франция, да кажем, да ми нападнат тук лозето. Знаеш какво ще стане? В смисъл, това са две в случая са такива несъвместими понятия. Това е подобно на както Тръмп като ходи да се обяснява, че бил прекратил 7 войни и бил прекратил войната между Азербайджан и Албания. И нали смисъл, той не знае географията как е и сега всички са наясно, че Азербайджан и Албания нямат обща граница. Следователно, възможността да си обявят война и да се реализират като боен конфликт е равно на 0. Само че Тръмп не ги знае тия работи, така че опасности, заплахи, прекратил бил война. Същата работа е Китай-България. Сега да, има едни такива посещения и взаимоотношения между определени политически кръгове в Китай и в България.
Но поради факта, че геостратегически Китай и България, респективно Европейския съюз, принадлежат към съвсем отделни геостратегически формирования и категории, които на всичкото отгоре и териториално не делят граница, не може да се каже, че има каквато и да е заплаха. Значи проблеми между страните могат да дойдат и са идвали в миналото по линия на принадлежността на част от страните към определен лагер. Тоест, когато в общата геостратегическа схема в света как е разделено, ако Китай и България са принадлежали към враждуващи лагери, т.е. обединени от страни, тогава съответно можело да има някакво противоречие, но то обикновено противоречието между двете ни страни се осъществява с това да се въведе някакъв визов режим или да се прекрати и без това малкия постен поток от хора, които отиват от едната страна в другата. Така че такива изхвърляния от типа на заплахи няма, но като геостратегически позиции Китай си има и основни, как да кажем, интереси. Той е малко от типа няма вечни приятели и вечни врагове, има интереси. И съответно на базата на тия интереси ще определя страните, които са му по-интересни. Европа по принцип му е на Китай малко по-непонятна. Ако сравним Китай и Япония, особено с тези мисии през 19 век, където целенасочено правителството на имперското семейство от династията Мейджи е изпращало дипломати и учени в Европа, специално с цел да установи контакти и взаимоотношения и рамка на сътрудничество. Значи Япония се личи до момента, че имат много добри познания за Европа, с как функционира европейската управленска система, администрация, култура. Японци много често са получили образованието си в европейски университети. Много европейци са получили образование или някакви допълнителни познания в японски учебни заведения. Тоест, там си има от вече ще станат 200 години, си има един много целенасочен обмен и разбиране на държавите една към друга и една такава много интересна система на отвореност, както от страна на Европа, така от страна на Япония. В същото време в Китай няма такова нещо. Китай е точно обратното. В момента, в който японското правителство и имперски двор целенасочено се е отваряло на културно, икономическо и политическо ниво към тогавашните велики сили, които основно са били в Европа. Китайската имперска система, правителство и съответно императора, пък се занимавали да изолират Китай от чужденците. Те са водили войни. И до сега Китай нямат добри познания за Европа. Имат по време, след отварянето, след събитията на площада Тянанмън, има едно такова засилено сътрудничество с някои европейски страни, да речем много немски инвестиции, френски инвестиции, присъствие на голяма брой италианци като консултанти, испанци. В смисъл, даже не споменавам британците, защото Великобритания исторически е била много силно представена в Китай. Така че има тук-там европейски нации, за които китайците знаят, но българската нация не е от тях. Българите винаги искам да направя едно сравнение. Значи, като кажеш като лошо, в Япония това е символ на България. Просто едно сравнение. Нека да направим едно сравнение. Например, почнахме с котошо, после с киселото мляко, българикума. Значи това са символи
който всеки японец знае. Но ако го кажеш това на един китаец, със сигурност ще ти гледа... Да, те първо са две съвсем различни култури. Да, в Япония, даже е нещо много интересно в Япония. Напоследък, последните десетилетия, японците не се хвърлят толкова много да учат английски език, а напротив започват да проявяват интерес към редки езици. И, например, вероятността да срещнеш в Токио японец, който говори някакъв български, пред това някой японец, който говори хубав английски, защото младото поколение японци говорят почти неразбираем английски, но пък за сметка на това са им интересни редки езици. И българския, заедно с българската култура, са им доста интересни на японците и има голяма вероятност да срещнеш така млади хора, или средношколци, или студенти, които наистина са седнали или да изучават български, или български танци, или българска кухня. Просто самата японска нация е различно, отвореността и към света е различна от тая на китайците. Те знаят за света, ама и света знае за тях. Защото ако се погледнем колко неща от Азия реално са японски. Пак ще ти дам пример на... Значи срещал съм за тези 6 години, откакто се занимавам с това нещо. Значи само един случай, със сигурност са повече. Само един случай, така публично да се каже, че връзка българин-китайка, а за японците поне едно 20-30 случая, че дори има и изучаване на японски език в Софийския университет. Не, той има изучаване на китайски език, софийския, но по принцип просто са много различни. Японци са много отворена, любознателна нация и се отнасят с уважение към другите. Включително и тези бракове между японци и българи има от доста отдавна. Доста по-рано от бракове, които са били между китайци и българи. И то е политически предразположен. Например, един много известен брак забравих името точно на дамата, но той е сключен още преди Втората световна война, когато японската телеграфна агенция, нали, те са били там в тристранния пакт Рим, Берлин, Токио и съответно, нали, цар Борис в крайна сметка включва България на страната на този пакт, но когато изпращат кореспондент за България на Японската информационна агенция, съответно по такъв, как да го кажем, японски стандарт, младия журналист научава български и се сработва в обществото, българското общество и предлага брак на една българка. Мисля, че тя му е била колежка в радиото или нещо такова. И това е, всъщност, след това те отиват да живеят в Япония и дамата, тя разбира се също научава японски, но тя става един от водещите фактори в японското национално радио и съответно спомага изключително много за продължаване на такива на високо равнище културни, социални връзки между двете страни. Тоест, нали, един така известен брак, който съответно спомага за развитието на културата от двете страни. Аз съм чувала, че самата Людмила Живкова е установила връзки с госпожата, когато пък тя започва да контактува с имперското семейство и голяма част от нали, обмена на технологии и стипендии и различни научни изследователски дейности, културни мероприятия също много се засилват по това време. Тоест, Япония винаги е била отворена. Като паралел
бих споменала толкова известния брак на как беше... За кой става? Мисля, че беше Маринов, за този художника. Който... просто сега ми излезе от главата точно името му. Или беше Марин. Значи става въпрос за млад човек от художествената академия, който той даже от Севлиево или от къде родом. И когато е бил след 1949, когато Мао обявява Китайската народна република, имало е един период на много тясно сътрудничество между Българската комунистическа партия и Китайската комунистическа партия. Сега това го подчертавам, защото до такава степен те са имали тясно сътрудничество. Когато Сталин все още е бил жив и Мао е един отявлен сталинист, само че когато Сталин умира, се обтягат отношенията между Съветския съюз и Китайската народна република, защото Хрущов на посещението си в Китай, първото посещение като държавен ръководител, той почва да прави критика на Мао и специално по това време е имало е почнал така наречения голям скок напред, тая инициатива на Мао Цзедун, която е докарала до големия глад с десетки милиони загинали. И Хрущов точно това е критикувал. Без на него да му кажат, че в Китай вече има голям глад, той самия, бидейки свидетел на това, което е било Голодомора, и знаем, че мисля, че той Хрущов имаше някаква връзка с Украйна. Сега не мога да кажа, че... Да, може би... Да. Но Хрущов се изказал изключително критично за това, което Мао Цзедун прави. Буквално е казал, не го прави така, не трябва, защото ще умрат милиони хора, което е ядосало Мао Цзедун и тогава вече започва и други ескалации на напрежението, но при обтягането на отношенията между Съветския съюз и Китайската народна република, в същото време, когато в България умира Георги Димитров и идва Вълко Червенков, това не знам дали изобщо някой го споменава, е имало доста тясно сътрудничество между Мао Цзедун и т.е. между Китайската комунистическа партия и Българската комунистическа партия. Идва ли са емисари в Китай от тези хората на Вълко Червенков и до такава степен са харесвали опита на китайските другари, че на практика колективизацията и ТКЗС-тата в България е направено не по образец на колхозите, а по образец на колективизацията и кооперирането, което тук в Китай е провел Мао Цзедун. Фактически този тип... Един от превратите, които са се мъчили да свалят Тодор Живков, знаеш за големия преврат на Горуня, толкова възхваляван като борец против комунизма, значи той е бил маоист. Той е искал да установи маоистския модел на комунизма в България и други гръцки имигранти от гражданската война, които са били приети в България. Смешното е, че също са се мъчили да свалят Тодор Живков. Държавна сигурност е успела да ги инфилтрира и да ги неутрализира, но тези гръцки комунисти също са били привърженици на маоизма. Така че явно между комунистите в България доста дълбоки корени е пуснало теориите и онова, което се е изповядало като комунизъм в Китай. Затова реших да ти го кажа. Много благодаря за допълнение, защото то точно се връзва с това, което аз знам от тук и между другото това с кооперирането и изземването на земята на хората
слагането в ТКЗС-та, че е направено по модела на маоистите, на тукашните кооперативи, тази информация аз съм чела от американски източници. То се намира в библиотеката на Конгреса. Затова аз не съм сигурна, че изобщо в България го има. Но това, което и ти допълни, че всъщност Гуруня е маоист и това е, нали, което каза пък и там за гръцките комунисти, това е абсолютно така, защото когато настъпва разрива между Съветския съюз и Китайската народна република, нали, след смъртта на Сталин, разрива е огромен, но той фактически е на базата на нещо, което продължава и до ден днешен. Дори го виждаме в взаимоотношенията между Си Джинпин и Путин. Това е те като принадлежащи към една и съща идеологическа формировка, тогава, нали, комунизъм, Китай и Русия обаче влизат в спор кой е водещия. Независимо, че Съветския съюз по това време и Сталин е победител от войната, не знам какво, нали, геостратегическа сила, но тогава Мао излиза със становището, че Китай трябва да води тая дружина комунистическа в световен мащаб, защото той е по-голям комунист от руските такива. Нали, това е идеята на Мао. При това той започва целенасочено да провежда пропаганда в полза на маоизма. Тоест, хората, които не са били много наясно реално какъв е този комунизъм или социализъм, сега забелязвам, че пропагандата на копейките е, че никога не е имал комунизъм. Той не е бил изграден, то само социализъм е имал. Нали, някакво отричане на тия идеи, с които те са правили основно пропаганда, но Мао започва такава масирана пропаганда извън Китай да пропагандира маоизма, че тези взаимоотношения, които споменахме, сега, освен кооперирането в България, ТКЗС-тата, но постъпките на Гуруня и на тези разните гръцки партизани, значи това е съвсем ясно последствие от тогава вече развитата доста маоистка пропаганда по света, която целенасочено се прави, за да може Китай да потвърди, че те са по-комунисти. Те са най-комунистите от всички. И съответно, ако говорим за източен лагер, по-скоро Китай трябва да води, защото те идеологически са по-напред. Значи това е нещо, което много интересно отразява противоборството между Русия и Китай. Това е идеологическо. Сега обаче другия аспект е, и ще се върна пак на семейните двойки, другия аспект е, че когато Вълко Червенков прегръща реално маоистката идея и нали, прави тия неща, Тодор Живков идва като антипод. Той идва като как да кажем, нали, Вълко Червенков е реакционер, а Тодор Живков е някакъв новатор. То тогава с този априлски пленум фактически те правят това нещо като вътрешен преврат, с който да махнат маоистката линия. Защото Вълко Червенков е бил маоист. И Тодор Живков за това Гуруня му прави опит за покушение, защото Гуруня е маоист. Той иска да върне как те са го мислили чистия идеологически комунизъм там или каквото са го наричали, само че Тодор Живков е един вид реформатор. Тоест той се нагажда по новата линия и основно вече там Брежнев взема властта и Тодор Живков знаем от историята каква близост има с Брежнев. Нали, управляват се там десетилетия наред. Сега. Значи, може би това опонира с руската идея за износна революция, защото така като те слушах, веднага ми идва за Тупак Амаро в Перу,
които са маоистка организация. Червените бригади в Италия също са маоисти по идеология за перманентна революция, който показва, че може би в един период маоизма е получил широко разпространение по света и както комунизма, както е получил, така и постепенно е затихнал. Защото примерно преврата в Джакарта, опита за преврата в Джакарта на комунистите, те също са били маоисти по идеология. Да, те всъщност в тая част на света те повечето са маоисти. Нали? И тук вече имаме много силно влияние на Китай в околните държави, нали? Дори Джакарта. Сега да споменаваме ли Кампучия, Камбоджа, червените кмери? Моля се, защото предизвика доста отрицателни емоции. Аз снимките от експериментите на Пол Пот и още не мога да повярвам, че има хора, които ги поддържат. Защото червените кмери още имат база след место кампучийско население и тази страна все още не е усмирена напълно. Просто не мога Ама това в тези червени кмери, де-факто те са нещо като културната революция в чист вид е завършена. Те са ултра си маоисти. Така че аз нещо друго се спомням, имаш един документален филм, като говорим за разпространението на маоизма. Той беше много интересно, мисля, че на BBC беше направен, в който се говореше за отношението към чужденците в Китай и имаше много интересно интервю с една австрийка, която е отраснала в Китай, обаче по каква причина се е случило това, че е отраснала в Китай. Тя, майка й, която е австрийска гражданка, тя от първия брак на майка си. Майка й преди Втората световна война се жени за китайски инженер, който е следвал в Австрия. И те правят семейство и съответно момиченцето, което е от първия брак на майка й, той го усиновява и идват в Пекин. Това е по време на войната, на Втората световна война. След това те остават да живеят в Пекин, раждат се двама природени братя. Добре, обаче през 1953 година, това мисля, че е факт, който не е известен, значи след 1949 година се прави Китайската народна република. 1953 година Мао обявява национализация на всички чуждестранни предприятия. А имало доста фирми, British Petroleum, Siemens, банки, организации, големи концерни, заводи. Имало е страшно много чуждестранни инвестиции, но 1953 година Мао казва, всичко става държавно. При което следващата стъпка е, тъй като в Китай от 19 век до началните години на Китайската народна република имало много мисии. Религиозни мисии, само че тези мисии са били с изключително ползотворна дейност. Не просто са ги покръствали там разни християни, но те са строили болници, училища. Като се погледне сега историята на най-старите учебни заведения и най-престижните в Китай, но 50% са основани от някакви мисии. Музеи са отварени, изследвания са правени. Тоест, тия мисионери са били страшно много. Имаме, ако слушателите са чували Пърл Бък, това е първата жена носител на Нобелова награда за литература, която фактически е дъщеря на мисионер и е израснала в Китай и фактически с книгата, с която печели Нобелова награда, и е филмирана, много е
известна, тя се описва детството в Китай, нали, китайските нрави. Тоест имало изключително много мисионери, които се занимавали с такава интелектуално-културно-социална дейност. И 1953 година с национализацията на чуждестранните предприятия Мао им дава 5 дена да напуснат страната. Всички чужденци за 5 дена да напуснат страната. Буквално с ризата на гърба си. Много са отишли в Корея, защото най-близко, просто това хора живели с десетилетия, установили се и с бизнес това, но Мао ги е изгонил. И в този момент, нали, казва този документален филм, се оказва, че тъй като тази девойка, нали, австрийката, майка е жена за китаец, майка не напуска страната, защото тя е съпруга на китаец, но момичето се оказва в много странно положение, защото то в Китай при тази периодично изгонване на чужденците, много често хората, китайците, те са свикнали само с тяхната раса и като видят човек с различно лице, започват да се държат по много странен начин. Нали, не са свикнали да гледат различни хора. И момичето разправя как когато тя тръгва на училище, вече започват тия първите напани. Нали, първо чужденците ги гонят, но хайде, нали, тя си има при втори баща китаец, нали, седи семейството. Само, че в един момент започва културната революция, тя е средношколка. И разправя там как странно са я гледали, нали, защото е руса с сини очи, височка, така, нали, различна е. Но както и да е, те растат заедно децата, някак си се оправя. Само, че като започва културната революция, тогава вече явно тормоза е бил толкова голям, че тя казва, за да не попаднем под издевателствата нали, на режима, защото все пак майка е различна, тя е различна, нали, хайде, братята й, те си приличат на китайци, но при тях е проблема. Тя се е посъветвала с китайския си баща и се е включила в червените отряди. Станала е Хонг Вей Бин. С тези младежи, които ходят да разграбват партийно му и са й дали някаква диплома, с която съответно да спаси семейството. И в последствие, нали, дори и китайския баща казват, за тебе е по-добре да напуснеш Китай, но трябва да измислим някакъв легален начин да отидеш при баба си и дядо си в Австрия. Нали, опасявали си хората за това и легалният начин е било да работила, вместо да учи гимназия, работила 2 години в някаква фабрика с тия лозунгите там, работници, не знам какво, и тогава тя казва, измислиха родителите ми да обяснят на партията, че ще ходя да правя маоистка пропаганда в Австрия. И по този начин са разрешили да отиде при баба си и дядо си в Австрия. И тя била толкова ужасена от това, което, нали, семейството е преживявало, че, нали, баба и дядо и казали, нали, ние се разбрахме с майките, с вторият ти баща, нали, повече никакъв Китай. Оставаш тук, учиш си, завършваш си. И в университета, като започва да учи, интервюто беше и съпруга й беше там, и казва, защо, вика, се запознахме с съпруга? Ами то, вика, имаше такава голяма пропаганда маоистка в университета, че те буквално, вика, колегите ми маршируваха с тия шапки на Хонг Вей Бините и викаха, нали, да живее Мао. И тогава бъдещият съпруг, разбирайки, че тя живява в Китай, буквално почва да се прекланя пред нея. Сега ти ще каже за Мао. Нали, какво е това? Всички са били това в Австрия. Говорим за Виена. Нали. Вече девойката, нали, живее при баба си и дядо си, завършила си средното образование в Австрия, записала се в университет и в университета заварва
агитки по маоизъм. И казва, бъдещия ми съпруг просто вика, седеше и ме гледаше в устата, кажи какво става в тази велика държава. И си спомням там в филма, защото те в документалния филм, той на време започнаха интервю при нея и той каза, да, ние наистина се събрахме, ние се оженихме, но на нея и трябваха 3 месеца да ми обясни, че всичкото е една голяма лъжа и този маоизъм не е това, което ни казва, че е. И тя казва, нали, аз десетки години след това изобщо не исках да стъпвам в Китай. Нали, това стреса, тая ужасия, което е видяла. И съответно и съпруга си го е убедила да не се занимава с Китай. Нали? Ето аз давам този пример с този документален филм. Мисля, че слушателите мисля, че беше на BBC да видят в тези документалните серии на BBC. Но тази пропаганда маоистката на времето е била толкова силна, че наистина големи групи, и то е подобно на сега на тази пропаганда за Палестина, която е в западните университети. По същия начин прониква през академичните среди и започва да промиват мозъците на младите хора идеалния комунизъм. Що ще е хубаво, нали, да намерите филма, защото освен разказите на тази девойка австрийката, имаше и разкази на други, бяха от Англия, от Германия, смисъл, тогава са били младежи, които са увлечени по маоистката идея и са им организирали специални екскурзии да видят чудесата на комунистически Китай. И това е ставано по време на културната революция, която се слави с изключително големи издевателства, унищожаване на културни паметници и ценности, но и в същото време и с изключително голяма бедност на населението и недоимък. Нали, те буквално са били някои толкова бедни, че те не са яли изобщо месо през цялата година. Ако искаш да се върнем на темата, нека да видим как след промените, какво се случва в взаимоотношенията Китай и България и какви са твоите наблюдения? Кои са първите лястовички от България, които идват? Защото така в предавания си намеквала за някои така доста доста тенденциозни личности. Не намирам точната дума да ги нарека. Доста такива личности, които са идвали и са се правили голяма работа, едва ли не, дойдат в Китай. Кои са първите птички, които кацнаха в Китай след промените? Ами, ако говорим за промените, които свързват с отварянето на Китай, което стават след събитията на Тянанмън, нали, когато Дън Сяопин приема тая политика за икономическото отваряне на Китай, фактически преди това имаме единствено връзки на комунистическите партии, т.е. на ниво БКП, ККП, нали, Китайска комунистическа партия. След промените обаче, т.е. след отварянето на Китай, то съвпада с тези промени, по които настъпват в България, т.е. БКП-то става БСП. Нали, така да ги направим хронологично. Така че става един много интересен момент, в който, тъй като Дън Сяопин никога не е бил върховен ръководител на Китай, той винаги се е занимавал с армията. Нали, не знаем Дън Сяопин. Обаче, реално това е първата епохата на Джан Замин. Джан Замин като човек, който идва от службите, тогава сътрудничеството пак е било на ниво БСП, т.е. бившите комунисти и разни структури
на партията, но интересното е, че започва да се забелязва, че България няма пряк контакт с Китай, а винаги е опосредстван чрез Русия. Тоест, дори и до ден днешен в Китай могат да се проследят връзките на тези структури, които са свързани с службите, не казвам армията, службите, които са свързани с руските структури на външното разузнаване. През които идва и българската връзка на другарите от бившото БКП, тогавашното вече префасонирано от БСП. Тоест, това са много руски връзки. Това означава, че при евентуална катастрофа на Русия, а тя ще се случи, колкото и на някой да не му се вярва, да не му се иска, китайската заплаха за нас, пак да дойдем на тази дума, китайската заплаха за нас е, че по руските канали, които идва дезинформацията, чрез проруски партии, проруски държавници, оттам пък ще започне да тече прокитайска пропаганда, което мисля, че и се случва вече в България. Да, то се случва в България. На практика, като казах за противоборството между Русия и Китай, коя е водеща страна, Китай настоява, че заради техническата и икономическа мощ, която в последните десетилетия е изградил, а пък Русия все пак, да не забравяме, че това е страната с най-голяма територия в света, но икономиката е с големината на икономиката на Италия. Нали? Тя е просто несъразмерно в пъти по-малка икономически от Китай. И Китай настоява, че те са водещите. И те са водещи технологично и финансово. От гледна точка на пропагандата, когато значи времево може да се проследи от момента, в който Русия започва да прави пропагандните си напани, това е доста преди дори и вземането на Крим. Мисля, че 2009, 10, 11 започва такива подготовките на руските пропагандни. Горе-долу от това време започва да датира един опит за конструиране на пропагандна мрежа, която фактически е изградена технологично от Китай, а не от Русия. Тоест, ние наративите в България, тия проруските, фактически те са проруски, само че те ползват технологичното обезпечение на китайската пропагандна мрежа. Като мога да кажа, че България за Балканите е хъб на тази пропаганда. Тук каква е ролята? Нека започнем първо за БСП. Каква е ролята на БСП? Тия бизнесмени, които ти казваш в първите години от промените, които са посетили Китай, имат ли някаква партийна връзка или те са нещо тип тук може да търсим килипира, в тая държава? Значи те имат, някои имат отявлена партийна връзка, други имат косвена. Всички имат партийна връзка. И сега ще кажа как стават. БСП-то, както казах, те са като наследници на БКП. Те наследяват и едни такива комунистически дружески отношения. Тоест, на високо равнище, най-често делегациите, които пристигат по политическа линия, са свързани с БСП. В същото време обаче, при структурирането от 90-те години, нека да погледнем всъщност какво се случи в Източна Европа. Структурите на КГБ тогавашното, в последствие ФСБ, тая цялата мрежа, как да го кажем, тя е разузнавателна, шпионска, каква е, но това е на КГБ мрежата, агентурни и там подобни, която така или иначе Съветския съюз, последствие Русия беше изградила в източния лагер за контрол. По нея в един момент започнаха да се движат капитали. Така наречените куфарчета на прехода.
Тоест, тая мрежа се замести от една друга престъпна мрежа, в която не всички бяха мутри. Имаше и така наречените бели якички, нали? Огнян Дойнов и така нататък, кръга, дето имало останали по чужбина капитали на компартията, които изведнъж се оказаха в някакви куфарчета и пренесени от някой друг. Тази мрежа, било то мутри, било то бели екички, т.е. финансова престъпност, която не можем да кажем вече, че точно е свързана с определена партия. Да, разбира се, службите преди бяха на подчинение на Комунистическата партия, но в последствие това си беше чисто икономическа стратегия на Москва да източва и манипулира капитали, които са се намирали в източния лагер. Тези въпросните хем мутри, хем бели якички също се появиха и в Китай. Пак казвам, те обикновено влизаха през руска връзка. Интересното е обаче, че, например, специално за белите якички, финансовите престъпления, те започнаха и да контактуват директно с китайската компартия, което поставя въпроса, че те могат да са влезли от две различни страни. Защото, например, от една страна може да са влезли през каналите на БСП, които се хвалят, че били не знам какви дипломати, даже при тази годишното ваканцуване, или как беше на Зафиров под Тянънмън, Вигенин се беше изказал, че БСП-то правило не знам каква външна политика на сътрудничество. Ма много тайна. В смисъл, БСП се живеят с становището, че те са единствени и непоклатими специалисти по българо-китайска дружба. От друга страна обаче, откъде е влязла, да кажем, Ружа Игнатова в Китай? Тук вече не можем да кажем, че има връзка отявлена с БСП. Напротив, Ружа Игнатова беше представител на ето това, което говоря, тази сенчаста структура, да кажем, тя от белите якички, защото тя се занимава с финансови престъпления, но Ружа Игнатова има няколко аналога в Китай, т.е. абсолютно същите пирамиди финансови, измами, и някой упорито и отваряше пътища, и то доста добри пътища и широки врати, да си упражняват дейността в Китай също, не само в други държави. Кои са били нейните, тук е интересно да кажеш, кои са били нейните, как да го наречем, нейните инвеститори, малко по-модерно, кои са били нейните инвеститори в Китай? Ами, значи в Китай основната маса от хора, които са агитирани да се присъединят към OneCoin, са членове на компартията. Тоест, по принцип, такъв тип дейности, както Ружа Игнатова, нали, да прави някакви огромни събрания на огромни зали, на стадиони, нейните семинари са в такъв мащаб. Значи, не можеш ти да наемаш такива големи съоръжения и то за много пари, без ти да имаш някакво вземане-даване с съответното високо ниво партийна структура. Което, разбира се, включва подкуп. Само че в Китай структурата е такава, че понякога дори само с подкуп не можеш да го направиш. Тоест ти трябва да убедиш от срещната страна, че има печалба. Което, нали, натикването на... значи, никога не са казали китайците колко реално са китайските инвеститори, но се говори, че 2/3 от инвеститорите в OneCoin са от Китай и се говори за едни 420 милиарда евро, които са влезли от китайски инвеститори в OneCoin. Например, след изчезването на Ружа Игнатова,
тя кога изчезна? 2017 година. Някъде там, да. Да, значи тогава имахме скоропостижно сменен на един от консулите. Сега няма да му кажа името, защото... Консули, нали? Говорим, да, за български консул, защото слушателите да видят по годините кой кога е бил консул. Тя информацията се намира на сайта на Външно. Аз не искам да го казвам името, защото като видят името, ще сетят за много други неща. Нали, и консула се смени, но интересното е, че тук в Китай започнаха едни процеси съдебни срещу OneCoin, по които има осъдени 90 човека и пратени в затвора, и казва, че част от парите са били възстановени. Но от тук нататък нищо. Нали, мълчи се. Сега, Ружа Игнатова не е влязла, пак казвам, по линия на БСП. Ружа Игнатова е влязла по друга линия, която е свързана с Китайската комунистическа партия, но до толкова, че Китайската комунистическа партия контролира всякакви такива, как да кажем, мушингии, включително и печатането на крипто, нали, как казваха те, как казаха, копаенето на крипто. Нали, то беше там с... Те казват да копаеш крипто. Тук в Китай копаенето на крипто беше достигнало изключително комични размери. То горе-долу съвпада по време с появата пък на тия OneCoin и аналозите му китайски. И то беше буквално се речеше, че партията стимулира копаенето на крипто, защото например имаш случаи на училищен директор, то нали там копаенето на крипто включва много мощни сървъри, които харчат много ток, и училищен директор, използвайки държавния ток за училището, инсталирал размерите на 2 физкултурни салона с копачки, и вечерта като си отивали ученици, те били малки ученици, не в гимназия, защото гимназистите седят бординг в училище, не живеят в училището, ама малките ученици си ходят по къщите, и той бил в прогимназия, и като свършат часовете, он е включил машините и копае крипто. Това беше някъде във вътрешна Монголия. Изобщо имаше такива комични истории, които обаче никога не стават без благословията на партията. В един момент, мисля, че беше 2018, Китайската комунистическа партия изведнъж обяви, че всякакви криптовалути са забранени на територията на Китай, което означава, ако нямаш връзки с партията, ще те гоним до дупка, ако те хванем там, че копаеш нещо. Само че факта, че Китай даваше заеми в крипто на Русия, говори, че тя партията си продължава да лаверите с крипто. Но тук, например, от нашите връзки с България, нали, споменах Ружа Игнатова, почнаха да идват точно пак в този период преди COVID, нали, 2017, 18 до 19 се показваха едни чудновати човечета, които нали, ако идваха като бизнесмени, още им правят някакъв бизнес съвместен, а реално бяха, ако им проследиш биографията, се вижда, че се дръпнеш назад до СИК и ВИС. Буквално мутри. Или пък някакви бизнесмени с съмнителна репутация, които са изпадали в ситуация, както в някои части на България той и он се бях заплашвали със смърт, че някои са се изселвали в съседни държави на по-сигурно, както например сега, нали, небезизвестния Петю Еврото, там дето правеше схемите в прокуратурата, бил в Гърция, нали? Никой не го знае Петю Еврото къде е, ама той е бил в Гърция. Или пък уния брате Галеви, дето ги търси Интерпол, докато накрая един взе, умря в България и не можеха да обяснят как по целия свят ги търсили, пък те през цялото време били в България. Значи от този тип бизнесмени започнаха да се появяват в Китай, ушким да правят такава
съвместна дейност, а те фактически искаха много често такива като меморандум или акредитивни писма да показват уж, че има някакъв съвместен проект с китайска община, а с тия писма да могат да изтеглят кредити от български банки, обезпечения. Някакви такива много мушингийски истории, но те пак не мога да кажа, че са свързани с дадена партия. Това по-скоро си беше криминалния контингент. В смисъл, нали, това, че като ги дръпнеш назад биографията, виждаш, че са мутри от една или друга групировка, то не е ясно, нали, коя партия седи зад него. По-скоро той преминава през различни партии. Но не се афишира като някакъв партиен функционер, с изключение на това, че няколко от тези гастролери икономически имаха уклон към ГЕРБ, да кажем. Но пък от друга страна, по същото време, освен тия мошенници, нали, с бели якички, колко са бели, сега е друг въпрос, дойдоха, например, в Китай и прословутите банди за източване на карти. Имаше и такива гастроли в Китай, дали като говорим за българо-китайско сътрудничество. Тази история е всеизвестна и ако слушателите си спомнят, имаше един сериал под прикритие, който честно казано беше сценарист, аз забравя кой е сценариста, но фактически всички истории, които се развиваха в този сериал, представляваха записките на криминална полиция от различни случаи. Нали, там оберите на трезора, дето бил в мазетата, дето го наводнили с фекални води, или пък източването на карти. Имаше такъв епизод, в който се говориш как там един от мафиотите събира групички от такива, обучава ги как да ходят да източват карти по банкомати и ги разпраща по целия свят. Което е реална ситуация, защото, нали, в Китай цъфнаха по едно време и такива, които бяха много забавни, защото нали, общността в Китай е малка. Българите сме малко. Може да се каже, че български език е един изключително екзотичен език, който, ако не си българин, вероятността да го говориш е 1 на милион. Което означава, че в случая, както беше с тия пък кредитните карти, източването, бяха изпратили една бойна група, как да го наречем, в Шанхай. И те тръгнали да източват карти, нали, на хората по банкоматите, обаче още тогава Шанхай си беше усеян с камери, особено около банкоматите, а те нашите някакви супер диви селени. Не знам с какво самочувствие тези нали, организаторите на цялото това мероприятие са ги изпратили тия чак в Китай, но това означава, че организаторите на мероприятието не са били особено грамотни да знаят спецификата на тая държава. Така че група в общи линии много намахани, но изключително неориентирани селяндури вилняха известно време в Шанхай по банкоматите и на полицията в Шанхай им отне 3 или 4 дена да ги заловят. И след това се получи една партида от едни мушмуроци, които не знаят грам китайски, но те и английски не знаят, само български говорят. Представете ли си, нали, това е престъпна организация, международна, точат карти и пратили някакви загубени селени да се упражняват в Шанхай. И разбира се, като ги хваща китайската полиция, те трябва да ги разпитат, а те с хубосници нищо не говорят, освен български. И тогава беше настъпил един много комичен момент. Китайската полиция започва да издирва хора, които знаят китайски и български, да превеждат. Само че тъй като става въпрос за криминално деяние, китайският закон разпорежда, че не може да е чужденец преводач.
Тоест те трябва да намерят етнически китаец, който говори български, за да може да разбере тия матки какво ги е пратил и какво е. И тогава се спомням, че в българската диаспора то беше просто като то беше абсолютна комедия, нали? Китайската полиция се моля ви се, когато да им превеждате и почваме, нали, един и същ казус, да, ама ние сме китайци. И накрая откриха съпруга на едно от момичетата тук, китаец, който там по някакви сечени обстоятелства човека. Тя е много приятна историята, между другото. Той, за да му позволят да се ожени за съпругата си, българския му сват поставил условие, че трябва да научи български. И той се хванал момчето, научил български и той се оказа единственият етнически китаец, който говори български, и то доста добре. Та човека го водиха там в какви полиции, арести, не знам какво, за да им превежда на тия въпросните международни престъпници. И той след това разправяше комични истории и казва: ма как може такива хора да ги изпратят? Те дори английски не знаеха. Как изобщо са влезли в Китай, че пък тръгнали да крадат? И накрая, като те били толкова отчаяни и депресирани тия международни престъпници, че той човек е като дошъл там да им превежда, те буквално не го пускали да се излиза. Моля ти се, какво искаш, батко, стой тук при нас, ти нищо не може да разберем. И той едва ми излязал, нали, не го пускат. Те самотни там и неразбрани. Не знам какво е станало с тия престъпници, дали са екстрадирани в България, дали са били в китайски затвор. Мисля, че няма екстрадиция от Китай в България. Не съм много сигурна, така че не знам съдбата на тези, но пак казвам, нали, може да се направим извода, че започнаха да пристигат в Китай не само по партийна линия. Партийна линия, като кажем, това е БСП до едно време, нали, докато цъфнаха Възраждане там и новите политици, но пристигаха и по изключително криминална линия. Тоест, съществуваше на някакво ниво обмен между криминалния контингент, който минаваше през България и обслужван от българи, и този, който се проявява в Китай. Сега другия въпрос е, че в областта на киберпрестъпленията голяма част от поради спецификата на политиката на Китай в това отношение, Китай притежава сървърите на тъмната мрежа. Така че, когато ставаше въпрос, нали, за дори и масиви от информация, които са разбити, нали, при хакерски атаки на български учреждения, когато се разбива целенасочено системата, за да се изведат данни, има данни от български административни системи, източени в резултат на хакерска атака, които се намират в тъмната мрежа. Тоест, практически те са в Китай. Другия въпрос е обаче, че поради този факт, че китайците много рядко имат владеене на български език, пък да не говорим, че шифрирането на такава информация е задължително. Тоест, мога да кажа, че едни от най-евтините данни, които се продават в тъмната мрежа, са тези, които са от български институции, защото никой не може да ги дешифрира. Най-малко пък китайците. Те ги държат там като някаква екзотика. Нека да продължим с следващия контингент, преди да пристъпим към черешката на тортата, защото БСП явно са ясни. Ясни са, наследили са партийните връзки. Ясно беше защо Зафиров дойде на тая година на парада през септември. Какво е мястото на прочутите политолози Христов и другите, които като дойдат тук в България едва ли не възхваляват
възхваляват Китай, че тук едва не всичко е, както сега в момента се появяват хора, които казват, че в Русия е по-подредено и по-чисто, отколкото навсякъде в Европа. Ами, ролята е, че тези хора са преки проводници на китайската пропаганда. Добре, значи... те кога се появиха? Те втората вълна ли са? Ами, сега нека да пак ще повторя. Китай е определил България като балкански хъб, т.е. България е основното звено за провеждане на пропагандата, нали, от гледна точка на техническата обезпеченост. Но, тъй като Китай, пак повтарям, той има проблеми с български език. Няма толкова задъчно китайци, които могат да боравят с български език, камо ли пък да правят наратив, защото пропагандата основно се занимава с наратив. Те са делегирали всичко на това на руснаците, защото те руснаците имат нали, структури, които правят там нещо на български и освен това могат да направят наратив. Така че техническото обезпечение е китайско, но изпълнението е руско. В този смисъл, още преди, значи изграждането на тази система стартира още преди Кримската криза, значи още преди 2014 година. Но тогава започва да се движи руския наратив. Той до сега се движи руския наратив. Но в същото време какво имаме? Изведнъж Русия решава да премине на по-горно ниво, като започва да конструира проруски партии. Това е за цяла източна Европа, включително и за западна. Алтернатива за Германия е много, нали, напомня на проруска партия. Те даже и сега в момента ги обвиняват, че правят такава руска пропаганда и са, нали, под зоркото наблюдение каква точно правят. Внимават в картинката. Само, че, например, в България няма такова отношение към проруските партии и дори имаме някакви свръхактивни точно проруски наратив. Те са се създадени за това нещо. Това не е системна партия, която е направена да управлява. Тя е партия, която всява някакъв шум по трасето, занимава се изключително много с проруска пропаганда, слага напрежение в обществото, агресия и такива неща. Нали, това е, как да кажем, фасадата на една проруска партия. Сега, слушателите веднага могат да сетят за кои три партии може да говорим. Но особено една от тях много изтъква отношенията с Китай. Нали? Да, ето, че дойдохме естествено до Възраждане. Изглежда Рада Лайкова. Рада Лайкова е най-ерудираната между тях. Така изглежда между това сборище от не знам какви индивиди. Изглежда най-ерудирана, защото котето е мъкне навсякъде. Мъкне навсякъде, кога има международни такива посещения. Може и да не знае език, знам ли го. Но Рада Лайкова много често се снима с китайския посланник, а пък Цончо много често идва в Китай на екскурзия. Последното, което обсъждахме с тебе, е триумфалното му посрещане, което му направиха тук, което така беше представено в България. На Жапейския събор. Да. В Сиан. Да, точно така. Те се опитваха да скрият. Когато демонстрира там нещо в Пекин, а той беше казал, че бил ходил някъде другаде. Ама той има и такива китаисти, например професора Иво Христов, който беше БСП депутат по едно време. И той едни такива съчинения от гледна точка какво било положението в Китай. Ама какво ще положението в Китай, като са му дали някаква брошура там за какво щяло да стане евентуално в Китай. Той си чете от пропагандните материали, изкарал 2 седмици в някакво общежитие, нещо като ОНСО и вече разбрал Китай от до.
Нали, чиста пропаганда. Сега, при положение, че Костадинов много изтъква, нали, и Цончо и цялата тази група изтъкват сътрудничество с Китай и се висят около китайското посолство. Те са, трябва да ги разглеждаме като казах за тая пропагандна мрежа и за хъба, при положение, че те са проруска партия, която се занимава основно с насядане на руски наратив, съвсем естествено е, че на тях в някакъв смисъл е поверено обслужването на тая пропагандна мрежа и, пак да си го кажем, фактически Китай технологично обезпечава пропагандната мрежа, а руснаците пускат наратива. И откъде са парите ми? От Китай. Разбира се, че Костадинов ще виси или пък там Цончо или другите възрожденци ще демонстрират големи дружби с Китай, защото фактически те се надяват и парите, които идват за пропаганда, защото Китай не просто създава техническа инфраструктура, а част от наративите, които ние виждаме като руски, фактически са финансирани от Китай. Така че за това Костадинов и партия много се мотаят около китайското посолство. Трябва да изтъкнем обаче и някои други личности, които се мотаят около китайското посолство. Като да кажем Карбовски. Значи през смяната на посланиците на Китай, единственият, който беше направил предаване и с стария и с новия посланник, беше Карбовски. А Карбовски има твърде много фирми, които са свързани с информационни дейности. Той е малко като агрегатор на разните канали. Насам там. Тоест, Карбовски е също функция към тая техническа обезпеченост и мрежата за наратив. Така че всички тия партии, които изведнъж излязоха от нищото и се ситуираха в Народното събрание, в случая говорим основно за Възраждане, и всички тия странни личности, като нали, бил той Иво Христов, бил той Карбовски, които се въртят постоянно около китайското посолство, те са хората, които се занимават с пропагандните мрежи, тъй като тя е така структурирана, че техническото обезпечаване и част от парите пристигат от Китай. Наратива е най-често руски, но аз забелязвам, че се пуска и китайски наратив. Те са естествено свързани с пропагандната мрежа. Тоест това не са партии, които имат някакви политически идеи. Те са крайно десни. По смисъла, по който Русия има нужда от крайно десни партии, за да може да поддържа дестабилизация на европейските общества. Но като цяло, по причина, че това са манипулационни партии, те се занимават с поддръжката на този наратив, съответно на системата, която разпространява пропагандата, и държейки да покажат, че имат финансиране, постоянно се мотаят около китайското посолство. Нали, такъв е генезиса. Ето, например, ако погледнем Величие и Велин Михайлов, той е много обран относно темата за Китай. Въпреки че имаше период, в който точно в неговите имения там в исторически парк беше поканил една мис Китай. И той, според мен, е направил някакъв опит да се свърже с Китай, но не се е нагласил специално на сладката писта, където минават пари. Така че за сега не бие много тъпан на българо-китайска дружба. Въпреки че той пак е от тези структури, нали, проруски наратив. Но както и да е, той може би... Той е сравнително хитър човек. И Велин Михайлов може да има някаква визия човек, като как и къде да изкочи. Така че това е активността на Възраждане. Интересното е обаче ВМРО къде хъпнаха и те да правят дружби с Китай. Да, аз точно това го говорихме. Не ВМРО на Пиротска пета, те нареченото сдружение, защото
Не знам, за мен специално това не е сдружение, а някаква структура, която са се събрали там, общата цел сваляне на Каракачанов, май не е свалянето на Каракачанов, откъде да чокнем пари от някъде. И появата на Комитски събор, ние го коментирахме с тебе, не е случайно. Да. Това беше един от мотивите, които им казах при напускането и да повиша тон, защото им зададох въпроса къде ходите и какво правите, което се засили атаката срещу мене, защото явно ги подразни това. Щом цял ден посветиха да се занимават с мен, значи по това разбери, че малко се разиграм един мини общен, който явно е подразнил някой. Сега, според мен ти си тръгнал много грубо. Те хората тръгнали тайно и полека да вземат пари от някъде, даже може би от китайското посолство, а ти им задаваш въпроса какво правят и какво правят. Пари искат да вземат. Само, че те са на принципа на не бях аз. Нали? Сварил си ги един вид на местопрестъплението и те ще отричат до край, че не са правили такова нещо. Старите, кажем, такива детински номера. Който ми го каза, това ви го казаха много хора, вика Печо, това вика просто вика стари чингисарски номера. Ама така е. Нали, ти го хващаш на местопрестъплението, той казва не съм аз. И ти обяснява, че не си и видял. Нали, това също, да, ама няма такова нещо. Нали, не е черно-бяло. Някакви такива, да, точно стари номера, но явно с тия покани към китайската посланичка някой е таял така надежда, нали, да падне някой парай оттам. Може би за това ми костваше и изгонването. Мисля, че не си изгубил много. Те цирковите ти първа ще се разиграват. Въпрос е кой има полза изобщо от циркажилъците. Ще изпокъсат нервите на сумати хора. Защото те в това, което говорим ние, нали, тези, които споменах, които 100 година, нали, пристигаха в Китай, те все пак са свързани с някакви пари. Нали, не са чисто на дай там 1 лев, а са си някакви, които идват с някаква схема и може би някакви готови пари, просто ги превъртат, крият или умножават в Китай. Защото, нали, тук трябва да има и пари за подкупи и да намериш подходящия човек да ти върши работа и така нататък, докато тези сега отишла някаква политическа партия да ги моли да ги включат в пропагандните им канали, там да вземат 1 лев, деца вика. Са много такива на ниска оттаци. Аз не виждам Възраждане, освен това, че се занимават с пропагандата, нали, че контролират каналите, като толкова са големи приятели с китайците, каква друга работа свършиха? Инфраструктура ли построиха? Училище ли отвориха? В смисъл, аз не виждам изобщо какво друго ще вършат, освен да си правят снимки и я някъде из Китай, и аз с китайската посланичка, един вид да удостоверят, че са взели едни пари, са свършили на работа. Беше много смешно твоя коментар, когато ти показах снимката на Цончо с тези жени. Нещо там имаше, изпълняваха някакви танци. И да. Когато ти я показах, и това беше много интересна твоята реакция, че Цончо беше писал, че е на някакъв форум, а то се оказа, че той е в Пекин и представя нещата, и едва не, че аз съм на форума и не знам още какво. Той беше в някакъв манастир. Манастир, да, и момичетата бяха облечени в облекла, които бяха характерни за севера, а не за региона, който той, който де-факто представяш. Това бяха много комични. Да. И аз затова реших да направим това специално предаване, да се види кои са идвали в Китай, какви са ги вършили, какво са ги правили, защото
Още един път ти казвам, ще отклоня малко темата. Разни знайни и незнайни тролчета просто в един момент като че ли получават сигнал по някакъв начин и се активират и започват дадена тема да я въртят, за да предизвикват паника. Така и с пропагандата на Възраждане. Аз отивам на голям форум, мен ме посреща едва ли не Си Цзинпин, аз съм най-важния, аз установявам контакти, аз не знам какво. Просто дим в очите, които за непознати хора едва не изглежда, че е нещо голямо. Да, те и качват членовете на Възраждане бая на килимчето. Аз съм чувала, нали, ма те правят голяма работа. И къде я правят тая голяма работа? Каква е тая голяма работа? Нали, китайците са много, как да го кажем, от гледна точка на иерархията са много стриктни. В смисъл, ето, например, на 3 септември парада. Кой беше там? Зафиров беше там. Някъде някой да видя Костадинов, Цончо. Абсурд. Нито пък другите от БСП. Ще ми позволиш ли да допълня? Костадинов се правеше снимки от парада на... къде беше? За Октомвристка революция, ама и там не се знаеше дали не беше монтаж. На 9 май. На 9 май на Червения площад, да. На 25-ти ред назад. Турист. Значи, като казах, че китайците са много стрикни, какво означава? Китайците се мрат на хора с позиции. Нали, не партийни. Зафиров отиде там като вице-премиер. Там на парада трябваше да има президенти, министър-председатели, големи хора с титли. Значи, подозирам, че на Зафиров даже са му дали някаква сума, защото наскоро излезе, нали, да идва на парад, защото наскоро излезе един коментар от Ким Чен Ун, китайския, корейския ръководител, който той в прав текст си каза, че Пекин му е платил да ходи да седи на трибуната там до Си Джинпин. Тоест, ако на Ким Чен Ун му са дадени някакви пари, големия комунистически другар, значи смятам, че нашите няма начин да не са ги мръднали, след като са им намазали филията, така да се каже. Те, че са им поели разходи. Да включваме ли и Възраждане? Сега, Възраждане не представлява нищо особено. Възраждане не е интерес за китайците. Както казах, те имат преклонение пред титли. Например, какво е Възраждане? Нищо не. Когато Цончо беше на този жапейски семинар в Сиан, който те го представиха като пускаха на партия Възраждане, вижте колко уважават Възраждане в чужбина, в Китай. Нищо такова. Обявлението на влизането на Цончо в залата, както и обявлението на всички останали присъстващи в залата, беше представител на парламента на Република България. Това всъщност обявиха за Цончо. Представител на парламента. Нито Възраждане, нито преклонение пред той и оне. Цончо беше там в ролята си на народен представител и основният акцент, който китайците сложиха, че е парламента на Република България. Тоест, като оная приказка, като няма риба и рака е риба. Нали, дошъл там един, ама от парламента. Хубаво, представител на парламент. Станали му били на крака. И те си ръкопляскат хората на всички влизащи. И Цончо влезе, на него ръкоплясках. Ама Възраждане там, който беше правил оператора, то камери се въртяха, то да не се види китайците като правят семинар, винаги има една фронтална видеостена, на която прожектират името на семинара, датата, мястото
И съответно, дори да няма английски, нали, човек може да си го прочете на китайски. Възраждане, там оператора, който упорито се въртеше по много забавен начин, за да не се види стената. Къде е Цончо? И вече преклонение е било пред партия Възраждане. Преклонение, ма друг път. Представител на парламента на Република България на жепейски семинар. Това цялата работа беше. Но те са, точно както казах, то Възраждане, сега зора им е за пропагандата. Защото на тях до някъде е поверено да се занимават с тази проруска пропаганда, с наратива. Нали, да оставим на страна простотиите, с които се занимават в Народното събрание и вземат пари за тая работа, но те трябва да управляват и този наратив, който предизвиква, нали, все някой да виси там при китайската посланичка и да се прави на голяма дружба развива. Това е на Възраждане. Сега ще видим до кога ще се мотаят, като те, нали, са проруска партия, трябва да агитират руските неща. Добре, ама ако настъпи някакъв разрез между Русия и Китай, те какво ще агитират? То имаше вече някакви такива податки. Имаше и една криза когато Доналд Тръмп дойде на власт. Изведнъж някак се полека и безвъзвратно всички възрожденци станаха тръмписти. Нали? А преди това виеха срещу краварите и посолството. Значи Възраждане има много сложна задача. Те са разкрачени между два, а понякога и три стола. И въпросът е, нали, как да отиграят историята без да се разчекнат. Нали, това е на тях, на Възраждане, голямата дилема. Нали? Ако искаш нещото ти включване, да завършим с един твой поглед от Китай. Как ти изглежда България в момента? България е една сигурна икономически държава, която заради принадлежността си към семейството на Европейския съюз си има много предимства, които обаче в Китай, както казах, те са не особено осведомени. Те нямат много... Значи, те имат представа, например, наскоро, там, като имаше разни посещения, обмени там с БСП делегации, изведнъж започнаха да излизат едни статии на разни пътешественици за България. Пътешественици, говоря, не се знае, има хора, които имат такива пътешественически блогове. Обикалят различни страни и пишат или правят видеа, какво са видели. Да има и китайски такива пътешественици, изведнъж започнаха да изкачат статии за България, нали, от китайци, които се посетили. И интересното в тия статии, едното беше, че те чакат с нетърпение България да влезе в еврозоната. Като основният мотив е колко по-лесно ще се пътува и ще се реши много по-елегантно проблема с дали да носиш пари в брой или с карта. Другото, което много им допадаше, че сме в Шенген. Тоест, те вадят една виза и обикалят няколко държави. Коментирах и добрия жизнен стандарт и ниските цени на стоки и услуги. Нали, ето това вече започна да се появява като наблюдение, реално наблюдение от конкретни хора, които са пътували през България. Сега, до каква степен изобщо българското правителство може да се възползва от това нещо, защото хората имат интерес. Сега, може да не е много наясно, нали,
човека какво е това България. Но факт е, че минават разни пътешественици, туристи, те си имат интерес хората. Въпросът е вече нашите политици, вместо да ходят по, как да кажем, по петите на някой проруски техен другар, или пък като Костадинов на Възраждане, сега трябва всички да видим, че вземаш някакви пари от китайското посолство, нали? Някакви такива изпълнения, но трябва наистина да се изгради една политика за сътрудничество с Китай. И то с разбиране за Китай. А не да ми идва Зафиров, защото му платили и дошъл да вземе една пара. В смисъл, това ще е много добро за българо-китайските отношения. Наистина стабилно ще може да се осъществи. Има хора, които познават Китай в България, но те просто са не толкова изтъкващи се, не толкова хвалещи се. Така че едно как да кажем, по-систематизирано сътрудничество може да доведе ползи за двете страни. Ма трябва да се изчисти от тия пишманките, исти да кажем, от БСП или тия с съмнителна репутация. Кой ги знае в коя групировка са били. Така че, ако това се изчисти, има много по-прагматичен подход, може да има и доста ползи. Но има много работа по това. Ами, какво да ти кажа? Освен да ти благодаря за днешното включване и за това, че съгласи с мен да разкрием и тази неща от взаимоотношенията Китай и България, защото аз ти казах, мен предизвика искрен смях напаните на една другарка тук в България, която се мъчи да дава мнение за Китай. Аз не казвам, че познавам много добре нещата, но покрай тебе смея да твърдя, че има много по-добър поглед от много други философи тук в страната, което ми дава и определено самочувствие, за което ти благодаря. Радвам се. Вече за следващата седмица, доколкото разбирам, ти вече влизаш в китайската нова година. Не, китайската нова година е доста, тя след месец и половина, тя е чак февруари месец. Китайската нова година. Може би трябва да обсъдим и ние в Китай в момента стават много интересни процеси, които разбира се не се отразяват в България. Или много орехаво пристигат и то през някаква друга призма. Например, в момента на посещение в Китай е Макрон. Да. И то нали, с една идея да се как кажем, да се сондира мнението на Китай относно войната в Украйна. Ще се прекратява ли, няма ли да се прекратява, при какви условия. Нали, това е интересно да се коментира. Вътре в Китай има много големи проблеми в икономиката. Толкова големи, че другата седмица се очаква да се проведе едно извънредно заседание, което ще бъде посветено, казват, на икономиката. Само, че може да се го разширят и за други неща, включително и военни неща. Така че в Китай в момента вървят изключително интересни процеси, които няма кой знае какво отразяване, но в същото време може да се вика утре да потропа на вратата и да се окаже, че в крайна сметка Китай е намерил някакво решение и изведнъж трябва набързо в ход и в България да се запознаят с това решение. Така че, както се казва, ври и кипи, ако говорим за Хонг-Конг гури, хич не е спокойна обстановката тук, но всичко е едно такова прикрито. Нали? Няма революции, няма шум, няма кървища, няма някакви стъпления, не. Още нищо не се знае. Всичко кокочи под повърхността. Да, точно, кокочи под повърхността и официалните агенции нищо не казват. Вярно е.
Вярно е, защото значи, например, за посещението на Макрон в Китай научавам от украинските блогъри. Украинските блогъри, които следят, които отразяват войната, които отразяват войната и те отразяват и ситуацията около Украйна, защото в момента тези интензивни преговори, мисля, че и двете страни, Европа и САЩ, си търсят съюзник, на който да се опрат, за да могат да извият ръцете на другата страна. На мен ситуацията точно така ми изглежда. А пък Путин е последното, ама надежден съюзник. Та пък си играе неговата. Виж сега, така като гледам, Путин въобще не го включват никъде. Не го включват никъде. Нещата се решават без него. Значи Европа иска справедлив мир за Украйна и търси съюзник, за да противостои на натиска на Съединените американски щати за техните далавери. Защото определено, ако това е вярно, което изтече, пак Тръмп е тръгнал някъде като бизнесмен да решава нещата, което световната политика е крайно пагубно. Ами мен все повече и повече ме навява мисълта, че точно така стоят нещата. Тръмп хич не му е за Украйна. Нали, какви са му реакциите? Колкото пъти, почти всеки път, като е ходил Зеленски, дето се вика на крака да му отиде, той прави някаква щуротия или му дига скандал. Нали, той смисъл нищо не разбира от украинския въпрос и това поставя пък възможността на Путин да си пуска всякакви предложения от нефелно по-нефелно. На Тръмп му трябват редките земни минерали. Сега, защото са го навили руснаците, че разбира се ще му дадат редките земни минерали, ама зад полярния кръг, и той вече ще притиска Украйна за мир. Защото вероятно Путин е казал, ама да отстане, ако има мир. Някакви такива, дето викат изкуство на сделката, обаче абсолютно нефелни преговори между двете страни, но как да го кажа? Такива са управниците, това ще гледаме. Не, аз да ти кажа откровенно, най-накрая ще споделя една надежда с тебе, че след катастрофалните избори, местни избори в щатите, вече мирише на импичмент на хоризонта. Аз затова реших да направим това предаване за България, за да поизчакаме малко, защото в САЩ се надигат против това, което решава Тръмп. Общественото мнение, Сената и демократи и републиканци се надигат срещу такива договори и не е изключено, щом вкараха закон, с който забраняват да спре помощи за Украйна и му ограничиха пълномощията по този въпрос, това показва, че Сената все повече и повече иззема неговите функции като президент на Съединените американски щати. Там е голяма криза. Значи мага, които му бяха отявени поддръжници, да си спомням една Марджери Тейлър Грин, която буквално тя беше способна да се изпречи с тялото си да го защити от куршуми и това е какво ли не. Тя имаше конфликт с него по въпроса за отварянето на файловете на Епщейн, но като цяло мага започва да се дистанцира от него. И то заради едно, че са непопулярни политики. Второ, неговото шикалкавене, защото точно говорим за шикалкавене. Добре, ти виждаш, че мага са настроени, че трябва да се отворят файловете на Епщейн, защото те са все пак крайно консервативни, християнски ценности и така нататък. Цялата история с Епщейн е една мрежа за педофилска мрежа. Нещо, нали, което като цяло на техните възгледи си казва, това трябва да се накаже. То си е нормална реакция. Но той започва, ще отваря, това е някакви страшни шикалкавени истории. И това от една страна, това настроява хората. От друга страна,
започват пък едни, нали, задават се midterm, нали, обаче обикновено при изборите на midterm много често се сменя партията. Защо? Защото тези първите 2 години от даден президентски мандат, президентът започва да провежда неговите икономически политики. В съответствие с това, ако икономически политики се приемат от хората, съответно на мидтърма те ще гласуват пак за представители на същата партия. Обаче, когато не се приемат от хората, т.е. когато нямат такива добри икономически резултати, съответно започва един протестен вод, в който гласуват па за другите. Нали, като тия виж не оправиха нищо, сега ще сложим представители. Сега, какво е ситуацията пред Тръмп? Той колкото пъти си отворил устата, толкова пъти се нахвалял колко бил велик и каква му била добра политиката. Ами хубаво, ти се хвалиш, обаче данните показват друго. Да не говорим за това, че той много смело и смахнато разбута цялата система за здравни осигуровки. Трябва да имаме предвид, че САЩ са една от най-неуредените от гледна точка на здравни осигуровки държава в света. Нали, Канада, Мексико, да не говорим за страните от Европейския съюз, здравното осигуряване е една уредена система. Но САЩ са пълен хаос там. И Обама беше въвел така наречената Обама Кер, което беше решение на тези случаите по спешност, когато пристига някакъв критично състояние човек, който няма здравни осигуровки и съответно, нали, да може болницата поне първоначално да има някакво финансиране, да поеме лечението на човека, докато се закрепи. Не да го хвърлят в коридора там кървящ, охкаш, пъшкаш или припаднал и да казват няма го лекуваме, докато не си покажете за застраховката. Ами, нали, да поемат критични случаи, да живото спасяващи. Това беше Обама Кер. И освен това включени и хора, които са в рискови групи, да кажем, инвалиди, пенсионери и им покриват здравните разходи. Нали, минимални, но покриват. И той какво направи Тръмп? Въртя сука, той ще да я маха още от предния си мандат. Само, че тогава не му дадоха. Сега отидоха с Мъск, разбутаха я, махнаха я и изведнъж народа се изправя пред тази ситуация. Казват сега, мен ме заболи зъб, вече не може да отидеш никъде. Станало нещо, някакъв инцидент, нали, карат го в болницата, кървящ там човека, няма Обама Кер, разбутали го. Възрастните хора, нали, те си имат там къде за лекарства, къде за някакъв предложител. Нали, няма това нещо, махнали го и сега пак е обещал, след 2 седмици щял да има нещо чудесно. Той винаги е на 2 седмици. Той още преди да стане за втори път президент, всичките му обещания са след 2 седмици. Той е някакъв патологична ситуация в мозъка му. Всичко е след 2 седмици. Добре, ама тия хора, като боледуват и като им трябват лекарства и като са им болни децата, защото пък здравният му секретаря по здравната политика, той пообмени вакцинациите. И за пръв път от повече от 100 години избухна епидемия от вариола, където от 100 години я бяха виждали. Защото здравният секретар антиваксър, ама той на неговите деца си сложил всички ваксини. А па другите да мрат, да развивали естествено. И то всичко ще гледаме тогава и се надявам другата седмица вече да има материал за говорене. Според мен ще има доста. Трябва да гледаме и как се развиват събитията в Венецуела. Защото Венецуела, ако забелязваш, дойде след това фиаско, което беше в Кремъл с Пишман, мирния договор, де трябваше до деня на благодарността да се подпише. Така че Венецуела взе
нали, предимството на конфликтни новини. Разбира се, направиха го пак по възможно най-глупавия начин. Както само администрацията на Тръмп се знае, че сега май ще изпращат един адмирал на военен съд в Хага. Нали, почнаха да се подиграват, че той е секретаря по отбраната, Пит Хекзет, който Тръмп го преименува на секретар по войната. Сега вече го подиграват, че бил секретар по военните престъпления. Нали, това е в венецуелския контекст. Но там венецуелския контекст, между другото, има намесен и Китай. Така че има доста материал да говорим. Ти пожелавам приятна вечер, защото ако при мен е след обед, при теб сигурно вече е късна вечер. И до следващата седмица. Да, и аз пожелавам приятна вечер и успешна следваща седмица до следващата седмица. До следващата седмица, да.